И здравейте хора, аз съм Алекс, не геймър, познат като Алекс, Ел Гигант, Ной Леброн Джеймс, Осмо и други. Ще говорим за Стив Николай. Николай нареченото. Николай. Факти за сети за Николай, което е утре. Ако искате се дайте пас нагоре, ако искате се дайте пас надолу. Абонирайте се за канала на Алекс, не геймър, Алекс Видеорис. Аз нямам много гигова и коментарите би и коментарите хубави коментари, които аз да останете. И нека да почваме с това. Кой е Светин Николай? Първи ход. И Николай Мирелински е роден през втората половина на трети век, което е 3 години след Христа. Семейството му е било знатно и богато, защото има много пари и цената е рост. Всичко изкуп на град Патария и Ликия, приел племенника и в храм и стоят на фръка, щял да му стоят и преди да траят на дните. Завико от повечето от своите братя и направо своите братя, Николай умря в плочи признание на преклонна възраст. Не е изпитал силно мъчение на преседатели за култури, но след радостта да даваш без никой да знае за това, без нищо и да очакваш това. Когато почина родителите, раздал своя имот и никой не научил какво е, никой дори не научил какво е направил. Втори факт, Светлина, когато погрява след съграва на град Мира, следващия народ, едно смъртно за Буквалното миро, което е урязвало мощите му, от което всеки може да получи изцеление. Пред мощите му се отхвана от италиански моряци в храм Мира, изпратили в град Бари, Италия, наречена днешна Италия, които се пазят и до днес. Това е причината съществуването на кръците. По-късно част от тези мощи са дарявани от римско-католическите църкви на различни поместни православни църкви. Така ще прави храм, почти храм Свети Николай в София и Созопол, който аз бил с Созопол в происход, четвърти пак происход на името, на името на Николай Чудотворец. Николай е руска форма на името Никола. Името Никола има гръцки происход и произвежда гръцки думата побеждава някой народ, Лаос. Тя се назвава Рейски, още мир лийски от своя род край Ликия, където града като всички мире. Името от второто от множеството часа, които е известен президент. Всичко това има ли за цел да му отворят и да дават изцеление на прости български трудно леко така. Изцеление. Сигурно също трудно лекота, заради което го нарича отворят. Тези дни те са наречени на кое е угодник заради своята учтивост да се притеснява по-развини, когато му има случай за това. И пак, да, така,
До началото на 20-тото е сред най-почитаните новорождените в Русия. Има връзка по локъм по месеците Никола и Тълстопрая на Спасителя. Въпроси Никола и он кажат Пастух. България е четвърто по разстояние мъжко име. Свети Никола и дядо Коледа. Десет пак. Свети Никола е първообраз на Белобрадия старец, който раздава подаръци известна като нас дядо Коледа. По света като Санта Клаус, Дядо Мраз, Руси и други. Тъй е много дълго, аз не знам колко мога да го прочета. Ако по принцип се прочита навсякъде в Португалия, Ливан, Палестина, България, Италия, Германия. Прочиташ трябва много ще е дълго. 10-11 пак младежка занятие се предвиди в Америка, което прави нови стъпки и кола. Емигрантите трябва да започнат да си Николас, като се не надумали с което възможно е придобил душен като Санта Клаус. През 1883 нью-йоркски вестник поместил дописка за холандски срещи, които чествали годишната на Санта Клаус. Тези вестници са помогнали за положението на света в Америка. През 1884 на Нью-Йоркското статистическо изпълнено годишна среща на обществото започна от така тървени силни на Санта Клаус, стана пълни с играчки, чорапи и плодове върху камина. През 1823 14 преди Коледа от Климент Кларк Мур, което става много популярно. Описвал Санта Клаус като един съставител, който влиза в къщата на хората през комина. Постепенно Санта Клаус се размечава от Свети Никола. Тъй като те се празнуват много шега в видеоклипа. Ако видеоклипът се дайте палец нагоре, ако искате се дайте палец надолу, абонирайте се за канала на Алекс. Не геймър Алекс и видеолист. Алекс Манчес Монгил в Телеграм. И, както казвам, и Холандия и Белгия също да прави да сте и коментирайте видеото по-долу в коментарите и напоследък всички социални мрежи и го споделете с вашите приятели. До скоро!